Кога видяхте Леля ми и сестра ми? Преди 5 дни. Във вашия собствен дом на улица Тавас 12. Как е възможно? Та вие сте немски офицер. Преди 5 дни бях български офицер, а сега съм на немска служба. Интересно. Не сте ли се сетили твърде късно да смените пагона? От дете обичам да залагам на фатални числа. И печелите ли? Аз винаги печеля, госпожице Карик, без изключение. Страхувам се, че тоя път ще загубите. Нямам нищо против, ако това ще ви направи някакво удоволствие. А как живеят те? Моите близки, искам да кажа. Справят се, макар и трудно. Ирен все още получава своята заплата на учителка, а Леля ви своята пенсия. Сигурно гладуват. Не се страхувайте. У вас има офицерска квартира, а българите, като всички славяни, са добри и щедри. Малко странни думи в устата на един офицер от Абвера. Откъде знаете, че служа в Абвера? Щом сте с майор Грабер... Илонка, танцът вече свършва. Трябва да ми дадете свой адрес. Съжалявам, но няма да го получите. Тогава спокойно можем да прекратим танца. Майор Грабер ви очаква с такова нетърпение. Аз няма да дойда на вашата маса. Ще дойдете. От момиче като вас трябва да се очаква малко по-голям разум.